Много ми е скучно. Няма какво да се прави. На 5 души звъня. Никой не си дига телефона. Всички са по морето. Голема вип лично съм. Няма що. Няма кой ти дигне телефона, няма с кой да си поговориш. Като казах вип, се сещам за един пич, който правеше страшни вип поздрави. Аз за тебе говорех току-що. За пича, който направи най-яките вип поздрави. Виж, и ми звънят, ама ще отбия заради тебе. Моля те, затвори им веднага, защото има ли по-важен от мен и теб днес? Блес. Сигурен ли? Блес, убеден съм. Точно говорех за теб и разказвах, Значи че ти спаси по време на пандемията цяла България със своите вип поздрави в интернет и разби всичко. Не е нужно да ми се подмазваш и да ми слагаш пари по земята. Да, айде, добре, подарявам ти ги. Благодаря ти, цял лев. Къде другаде ще седнеш и ще намериш един лев. Дамяне, ходи ли до тоалетна, за да съм спокоен? Няма По малка или по голяма нужда? Ще има ли нужда да спираме някъде? Значи, пич, ако ми се допикай, ще спрем да пикая. Какво да направя? Не, защото имаме една песен, която започва с твоето оплакване, че постоянно през 5 минути искаш да спираме, за да ходиш до тоалетна, пък аз на кърдарашки ти обяснявам, че вече ми писна. Аз пища по телефона, мене ме търсят. Престани се на тебе да търсят. Добре. Не мога ли аз да бъда малко Кой известен? те търси? Искам да видя кой те търси. Кой те търси? Чакай се. Я да видя. Чакай да си сложа очилата в момент. Жена ми. Като свършиш, ако ти е на път, може да минеш покрай да така еди. Да пазаруваш, да вземеш хляб, сирени яйца и да се продаде. И съм е написал муцката. Не муцката. Муцката. 20 години муцката. Добре, да ми не толкова години по заведенията само с една жена. Как се случва това нещо? Тоест аз съм с нея от 20 години. Преди това не съм бил само с една жена. Тоест било каквото било до преди 20 години, след това... След това само аз и тя. Край. Това е. Аз не ти вярвам, Дамяне. И не знам дали някой ще ти повярва. Погледни се как изглеждаш. Ти си красив като... Като бокси. Аха! Като някакъв руски бог. Руски? Ами има нещо руско в теб, не знам защо. Да, давайте, по-руски. Разбираш, аз съм сигурен как жените реагират. Аз съм виждал как реагират. Аз съм виждал как се побутват, как се пощипват. Как са жадни за твоето внимание. Ти сега семейен скандал искаш да ми организираш. Не. Дойдох ти да те поздравя в колата, сега семейен скандал. Никакъв случай. Просто искам да изтъкна колко желан мъж си и колко си издържлив, смисъл, как удържаш на всичко това. Не, аз просто искам стоя това да го чуи. Аз ще пусна да гледа това нещо на жена ми, да го чуи колко желан мъж съм и как удържам. И наистина, не абсолютно, винаги сме се прибирали. Факт или факт? Факт. Факт. Винаги сме след участие сме се прибирали. Заедно. Да, спали сме в едно легло. Това е истина. И това е факт. Да, това е истина. Не, аз само искам да се спомня. Ти помниш с теб от кога се познаваме? Аз помня, да, от МСАТ. Златния мустанг. Те хората знаят ли как се появите на Златния мустанг? Знаете ли как се запознахме? Той беше водещ. Точно така. Той беше водещ на Златният мустанг 2001. Точно така. Аз бях прохождащ певец. Точно така. И... Помниш ли с какво беше облечен? Да, бях с черен потник, с паети, беше написано сребърни паети Лили Иванова. Точно така. И с тюлен панталон, който това е се втория виждаше... ми туалет, моля те. Дупето се виждаше. Да, имах втори туалет. И си спомням тогава по сценария, аз трябваше да те обявя като мъж, да. а аз обърнах сценарий и те обявих като дама. И цялата зала ти като излезе да се смее и тогава всички ти се смееха. Но кой се смее последен? Се смее най-добре. Какъв е Дамян в живота? На сцената го знаем, той гори. Добре, да кажем в случай ти ме познаваш, поне сме приятели, ти не можеш да прецениш, че съм на моменти доста интровертен, затворен тип. Не обичам да контактувам с всякакви хора. Мога, но не обичам. Дразни ме обикновеното селско тъпо поведение без чувство за хумор. Много мразя хора, които нямат чувство за хумор, навече побеснявам, без значение мъж или жена. И много мразя, като видя хора, които са взели адски на сериозно. Тоест, може да бъдеш сериозен, обаче с една усмивка, с... Ирония? Да, точно така. Да е готино, да е забавно, в крайна сметка. Тоест, ето аз тебе, като се видя, смея се. Даже много се смеем с тебе, в интерес на истината. Забавляваме се, глупости си говорим. Аз в душата съм дете. Но има хора, които като застанеш на масата и те мислят, че са длъжни да покажат какъв им е статута, колко са сериозни, колко са начетени, колко много пари имат, какви марки носят, какви коли карат. Ма това не те прави повече човек, пич, отколкото си.
И мене това ме дразни. Кое те прави повече човек? Повече човек ми прави да мога да седне с тебе, примерно, ето, казвам истински случай. Добре, аз на тебе миналото лято звъннах ли ти, казах ли ти, Васко, трябва да ми помогнеш? Ти какво ми отговори? Да, няма проблем. Казах ли ти, каза ми, какъв е проблема? И аз казах, ще се видим, ще говорим. Видяхме се и ти казах, трябва да направим песен. Ти какво каза? С теб съм. Как може на тебе човек да ти откаже? Реално. Ма защо всеки... Ами... Ма това, Вася, това е бизнес, брат. Това е бизнес. Това, което правим аз и ти е бизнес. В крайна сметка ти мога да прецениш, че за твоя бизнес в момента това не е окей да направиш примерно песен с мен. Примерно. Ме ги стрепахме. Да. Добре. И продължаваме да трепем. Да, факт така е. Нали, наистина е така. Но ти спокойно можеш да ми кажеш в позицията на най-големия в този бранш. Дамян, окей, идея да ми скромничиш. Идея да ми скромничиш точно ти. Тук ми е тежко. Това е само като почне да... Тук е нечовешко. Грабвам си паспорта и към аеропорта. България се връщам аз. Имало ли е такъв международен химн, в смисъл на българите, които работят с чужбина? Според теб? Според мен няма. Което си е, така си е. Абсолютно, аз съм... Значи не може да ми звънят хора и да ми пишат хора, които, примерно от чужбина, здравейте, никога не съм слушала чалга, мои приятели бяхме на едно събир, това е човек от щатите, цитирам, защото беше наскоро написано в почтата ми, цитирам, никога не съм слушала чалга, жена е явно, наскоро бяхме на събиране с приятели и пуснаха една песен. Слушай какво пи жената. Още на първият куплет аз се разплаках. Искам да ви благодаря. Страхно. Искам да ви благодаря за това, което сте създали. Пич! Да. Какво искам повече? Повече да, това е. Абсолютно. Изглеждаш различно. От преди 2 години, да кажем. Да, имам корекции. Какви? Коса си направих. Не се притесняваш да говориш за това? Не, въобще не се притеснявам. Даже ще ти кажа как се случи. То стана много инцидентно. Бях в една дискотека в Пловдив, работех преди, може би, 3-4 години да е било. И един добър доктор, т.е. аз не бях запознат с него, доктор Зарев, който е българин. За мен това е най-добрият човек, който поставя коси в не само България, ами на световно ниво. Се запознаваме съвсем случайно. Аз даже не знам, че е пластичен хирург и казва, пич, ами ти си взел от да те яде молеца отгоре, нали, да ти косата ти започне да оленява, вика ти направим една операция за пресаждане на коса. И аз викам, бега, тук викам, какво ми го занимаваш с глупости към аз коса? Тъй като, добре, ето ти моят телефон, обади ми се, ела да си поговорим и аз веднага пребрах си, проверих в интернет, чета гледам, викам на Ваня, Муци, виж, тук така и така, този доктор, тъй, викам, ти какво ще кажеш? Отивай, вика, веднага, И аз казвам, отивай веднага. Виж как те подкрепя тя във всяко... Факт. Да. Отидах, направих консултация, видях се с този прекрасен доктор, този човек. Взема, направи ми операцията. Казвам ти аз... Не ти съвсем. Човек ти... След това, следващото нещо, правих зъбите. Така. Имах една... Той все още ми е приятелка, докторка, която е в Пловдив. Отидах в клиниката, тя ме врънка от 4-5 години. Да, ти направя зъбите. Викам, бего тук ще ми направиш зъбите. Викам, в крайна сметка, викам, ще ме направиш като, да не казвам, като Мъкни. гипс картон. Мъкни. Знаеш веднага, нали? Добре. Тя иска нещо направя много готино. Окей, доверих се, направи ми зъбите, светнах. И един слънчев ден си стоя вкъщи, тук преди февруари, не януари беше. Барна. Нямаш нужда, за това ми... Ако е барна, ще ме изгонят от къщи. Кажи още какво и какво. Стоя си вкъщи, малко след нова година беше. И получавам на Инстаграм едно съобщение, в което здравейте, ние сме от клиника, еди коя си в Турция една клиника, естетика се казва клиниката, много ни харесвате нали, като типаж, искаме да ви направим нещо подарък от нас като корекция, бихте ли си направили нещо при нас? И аз стои и си викам на къла, аз имах паднал клепач горе и долу не бях окей вече. И сядам пак говоря с Ваня, Ваня вика, горна и долна блефаропластика. Аз им пише директно, долна и горна. Те казват, няма проблем, заповядайте на консултация. Отидах, това става януари, може би да е било 15 януари. В началото, 5-6 януари.
На 2 февруари влезнах за операция горе и долен. Това са корекциите ми. Ами те не са малко, никак малко. Ами окей, аз не съм на 25, нали? Но изглежда толкова натурално, толкова истинско, че само човек, който не те е виждал на живо, може да разбере. Човек, който те познава отблизо, може да знае, че има нещо. Аз смятам, че... Тоест, поемаш рискове. И ако не се беше получило добре, клепаче това мамка му. А ти като си оголеми Мъкни. патето яки, ако не се беше получило... Нямах избор, не можех да работя. Така. Искаш да му обречеш на глад. Така че... Мислиш ли да спреш до тук? Или можеш още неща да пипаш, да промениш? На този етап нямам нужда нищо да променя. Смятам, че изглеждам... Имал ли си идоли? Мамка му, само отрепа. Музикант, спортист, пловец. Да, пловец на времето, като съм бил пловец, Мат Бионди, нали, страшен пловец, уникален, нали, Марк Шпиц, уникален пловец, нали, но как да ти кажа, идоли, които аз в спорта, на мен ми се получаваха лесно нещата, но не ми беше мечта да стана, примерно, европейски шампион, световен шампион, олимпийски шампион. Каква ти беше мечтата? Мечтата ми беше на сцена, брат. Искаш да си сцена. Да. Дърпа си има това нещо там. Да. С кръчетата е малко по-надигнато от другото. Добре, ти си много висок. Защо не пробва баскетбол, например? В Смолен тогава, аз поне нямам спомен по това време, по това комунистическо време, поне аз нямам спомен да имаше, може да имало баскетболен отбор, но то беше друго тогава. Тогава влизаха в час и я те видя колко си висок, ти си идеален за борец, ти си идеален за щангист, ти си... И така. А баща ми тогава е решил да станем пловци. Добре, как 3 пъти те гонят от националният отбор и те връщат след това и ставаш шампион? Как? Защото правих простоти. Бягах през Улука да ходя на дискотека да свалям мацки. Пушех цигари. Бях първи единствен, т.е. един от малкото според, които пушех цигари. Те ме надушваха и аз към то така мирише отстрани. Ти разбираш има. И те ме гонят от отбора, от националния отбор и аз ти стана шампион и те трябва да ме вземат на европейско или на Балканяната. Отивам на Балканяната. Другият не са го изгонили, са мъчи, скача, става 3, 4, 5, аз скачам, ставам шампион на Балканите и балкански рекорд правя и шапка, бе, брат, пълна шапка. Добре, де, ако имаше повече дисциплина, къде можеше да стигнеш? Треньора ми винаги ми е казвал, че ако давах това, което съм давал, още 50% само, минимум вика европейски шампион, ще да си вика и може би в тройката на световно. Вика си невероятно мързелив човек. Повечето творци. Кажи, кое е най-ужасното място, на което си пускал музика? Си работил. Имам два случая. Единият е брутален. Много да разкажи. Единият е брутален. Това беше 94-5 година. Работих в... мисля, че на времето е било хотел Севастопол и е било казино на време. Севастопол, така му казваха. Тогава го държеше една групировка. Това вече и няма. И си спомням, бачках вечерта, то беше между бар, дискотека, танцорки и момичета, нали, в ония години рускините бяха много на мода. Да. И си спомням, аз бях на пулта, пулта беше точно така отстрани до вратата на кухнята, кухнята имаше и заден изход, сега ще разбереш, защото ти казвам за задния изход, защото уточнявам. Да. И докато бачкам, нали, мутрите в ония години с пистолетите, с автоматите, помасите, с парите, така, филм, истински филм. И горе стояха винаги двама на вратата, които ако дойдат да ги нападат друга групировка или примерно ченгетата, един е вика надолу, долу не влиза, вика в залата и кой как може да се изнася. И само се чуват Бопа, мисля, че казаха. Бопа идва и кой можа хукна, кой можа падна. И през това време, като тръгват да бягат през страничния вход навънка, да излизат през кухнята, аз съм точно страни до пулта и тук е един голям куфър с касети. И брат, как са... И в един момент в куфъра, един пистолет, втори пистолет, трети пистолет, четвърти, 5 пистолета, братле, в куфъра. 5 пистолета, разбираш ли ме? И аз стоя и болната ми глава веднага нещо, аз да ми е жив и здрав баща ми е ченге, нали? Така, имаме си една презумпция, че пистолет, когато фана ченгета и приключваш. И аз имам 60 или 70 касети и веднага ги сипвам отгоре и бутам куфара. В момента, в който бутам куфара и бопаджиите влизат. Братле, преклади, бой, долу, всички на земята, вързани, проверяват ги така. И пресият при мен, аз съм застанал така, съм дигнал така ръцете, скоро ръцете на всичко, и музиката спря, аз съм дигнал така ръцете. Къв си ти? И аз към диджея.
вика, какъв е този куфър? И брат, колкото и смешно ти звучи, с извинения, акото стои вече там долу, разбираш ли? Да. И те облива оная вълна, която, нали, знаеш, има една такава вълна, която е между топла и студена и се намираш в една ситуация, в която имаш чувство, че всичко е свършило. Да. И викам, този сега, ако отвори куфара и бръкне отдолу под касетите така, бе, приключих. Да. Приключих, разбираш ли ме? И той само отваря куфара, поглежда, затваря куфара, клякай долу, кача и ръцете на врата и аз, брат, стоя. Мина цялата проека, кой фанаха с държаха, кой такова, нали, заминаха си. И аз сега въртля в куфара с 5 пистолета и 60 касети. И куфара заключен и тръгвам с този куфар през София, имах една Лада 1500, фърля го в багажника, отивам, на другия ден се връщам с сигурно дъвки, разбираш ли? Идвам. Тези момчета, които някои от тях останаха живи, т.е. няколко момчета останаха от те петимата, до ден днешен, брат. Значи, където ме засекат, ти просто не знаеш какво прегръщане, целуване и казват, човек, ти си наш брат. Много яка история. А имал съм още една история, която е малко по-така. Тя там, дето ми изкараха един пистолет, ми го насочиха в корема, ама това е една друга тема, която... С това смет да го намажеш. Да. Аз съм имал случай, в който докато пее влиза група с резачки. Да. С резачки. С резачки. Да, точно с така. Но няма да навлизам в подробности. Колко е най-големият бакшиш, който си получавал? Не, че аз съм човека, който трябва да те пита. Много си грозен. Не знам, не помня. Получава съм, значи. Его, тук ще спра колата и слезна, аз си казвам. Ти ли ще ме питаш? От кога датира любовта ти към поп-фолка? Помниш ли преди това какво си слушал? Да, пусках. Аз, брат, съм бил преди години, това е 96-та година, за първи път в България се направи едно парти, което се казваше R&B Night. Бяхме аз, диджей Мартиджи и диджей Хахи, който живее в момента в Америка. И бяхме първите трима диджеи, които пускаха черно в България, брате. Черна музика аз пусках. Сол, джаз, фънк. Разбираш, аз съм в зала Христо Ботев. Специален гост беше Томас Пространов тогава. Да, нали, водеща на музикална стълбица. Точно така, като голямо име. Аз никога не съм пускал чалга. Само, че имах един шеф на дискотека, който имаше благоразумието да ме заведе за първи път в Домби бар. В Домби бар, братко. Колко порочно. В онова Домби, което ние го знаем. Старото Домби. Старата габарка. Да. И тогава ми се отвориха очите. И диджея тогава, който беше Бати Геле, ми подари една касета и ми каза, ако си умен, ще изкараш много пари с тази музика. Да, че ти след посещение в Домби решаваш, че ще смениш стила. Колко си материален. Не. Сега ще обясня нещо. Изям тая касета, отивам да работя в тази дискотека, която е Студен сигар, вече не съществува. И в 4 часа собственика ме караше да пускам тая касета, пускам да върви. Човече, аз цяла вечер работя, от тогава още 11:30 започнаха дискотеките, от 11:30 до 4 и вадех около 30-40 лева бахшиш. Пусках тая касета от 30 минути на страна и 30 минути от другата страна, по два пъти до 6 часа стоя, и варех по 150 лева, брат. Даже не съм говорил, даже само я пусках и стоях така на пулт. И хората ми носиха пари. И викам, копеле, твоето е нещо, което нищо не прави, защото ти носи пари. Поп-фолка, бе, брат. Тя моята история, със сигурност, тя не е толкова интересна, колкото това, което ти разказваш. Защо? Ами не, моята... защото, първо, аз никога не съм искал да бъда фолк певец. Никакъв певец не съм искал да бъда. Не исках. Чакай се, ти като не искаш да бъдеш певец, как правиш албум и го пускаш? Сега ще ти кажа, от глад трябваше да бъда хамалин. Аз отидах да си търся работа там, а след това вече аз дефилирах по ревюта. Миналата година дефилирах на ревю, но аз тогава не кандидатствах за модел, а кандидатствах преди 25 години за хамалин. И избора ми беше или не ме взеха за хамалин, не знам какво стана, не помня. Гърчев си бил, Гърчев съм бил. Трябваше да бутам щендерите с дрехите. И тогава бях пред дилемата да почна работа да пея по кръчмите, защото аз знам какъв певец съм.
И да, нескромността, нали? Не мога да бъда скромен. Нямаш право да бъдеш скромен, когато имаш този талант. Извинявай. Да, не, нищо. Ще слезна в движение. Ще те последвам. И тогава си казах, май по-добре да пея, защото в пеенето има много, много пари. Не се работи толкова много, си мислех тогава. Да, бе, не се работи толкова много. Викам, ще трябва да ставам в 6 часа, да пия кафе до 7, в 7:15 да фана автобуса за София. Аз тогава живеех в Костинброд при баба ми. И така. И така, станах на сила. На сила. Насилиха те. Те пазеха, че ме харесаха. Да, насилиха ме. За пореден път. Те пазеха, че ме харесаха и понеже аз съм материален, аз съм един от малкото хора, които си признават, че са материални, реших да си остана в музиката, в поп-фолк. Добре, чекай се, аз не съм казал, че съм завършил семинарията и съм само духовен. То всеки е по някакъв начин материален. Да, нали разбираш? Добре, добре, разбрахте, да. Извън нормата. Не си ли духовен? Не обичаш така? Не, духовната храна не. Обичам физическата храна. Духовността, да. Корена на думата, нали разбираш? Нищо не ми носи удоволствие. Нито природата, нито музеи, нито картини, нито музика, нищо. Добре, а гол мъж в природата носи ли ти? Шофьор ми ще се блъсти. Ти 2 метра шофьор си взема, брат. Този човек не е нужно да карта, може да е бута тази кола. Виж какви мускули има. Голият мъж, това е ежедневие и никога не ми е било толкова любопитно нещо, което можеш да го пипнеш по всяко време. Може би голотата повече разбираш ти. Дамяне, какво искаш да ми кажеш? Не мога да разбера. Къде биеш? Не са излизали мои голи снимки във вестника, брат. Само си се къпел по канал 1 чисто гол в такова. Кабина. На мен ли ми взеха снимките в уикенд, къде беше те не са. Това са фейк, бе, глупости. Моля ти се, глупости. Така ли? Дамяне, не знам много час какви твои снимки имам в телефона си. Не знам защо съм ги получил. Сега, те си за теб. Не, дей ти така сега отдалеч да ме фаш за мен. Искаш ли да ги пусна сега тук всичките? Пускайте снимките. Виж това слънцето отгоре, чакай да се понамажа малко, е така лекичко. Чакай сега. Натисни го. Страх ме да не пръсне. Колко е да пръсне какво? Леле, много хубаво мирише. Браво, това. Не, наистина хубаво мирише. Става ли за мъже? Не, аз си го прибирам това вкъщи сега. Ние сме мъже и това е. Виж, че е синичко. Ако беше мамуничешко, щеше да е розовко. То вече няма, то всичко е едно. Да. Много силно. Наистина не. Взимам си го. Нали мога от екипа, искам да ги питам, дали мога да си го взема? Чакай. Какво? Искаш ли го? Подарявам ти. В крайна сметка ти трябва да го подариш, аз съм ти гост. Ти ще си вземеш ново. Добре, айде, подарявам ти го, нещастник. Влачи, нещастник. Щастник. Че я се намажа. Така да не почернея много, да стана като циганин, моля те си. Много обичам така да се смея с тебе. Да, това може би е балсам за коса, но не трябва да спирам. Дали е за пити нещо, бе. Готино. Добре, бе, може ли балсам за коса да ни дадете и ние да си намажеме? Това не е нормално. Балсам за коса ли? Да, балсам. Кай, често, брат. Чакай. Те затова ли ми са надърви кожата така? И бах ти балсама. Никакви салфетки не си оставил мокри тук. Имам, ето. Дай. Заповядай. Благодаря. Това от някакъв ресторант пак си? Да, разбира се. Това верно е балсам за... Да, бе, балсам за коса. Сега осъзнах, че е балсам. Не, ти виж колко аз сляпо, какво доверие ти имам сляпо. Да. Ти се намази, аз се намаза. Ти хубаво, че не го близна, защото аз ще го близна. Така ли? Ако аз го близна, ти ще го близнеш ли, Дамяне? Смешно. Ако трябва да те спася, да. Нещастник. Ако трябва да те спася. Да ме спасиш. Ако трябва да те спася. Дамяна, и надуми главата на светофара ще сваля. Кажи честно. Така намазан като марсилска. Ти ще ме свалиш на светофара. Добре, ще прибера до вас. Не, аз ще следна сам. Айде остани, няма да правиш цигани пред хората. Сам ще слезна. Не ти пред цигани пред хората. Ето виж как да... Не, моля ти се. Цигански работи не искам. Значи, не искам поради да ме гониш. Ще си тръгна аз, защото си ме поканил, ще си тръгна аз, когато искам. Никакво чувство за хумор нямаш, бе, Дамяне. И бати пича. Да. Ще сваля на светофара. Ми свали на гробищата. Искаш да те прибера в Смолян у вас.
където ти е мястото Не, ти всъщност. дойдеш и Смолен, Пенеца има 2-3 дена оттам. Добре. Да. Много заводи, има, ще ми стане лошо. Ще ти помагам да не става лошо. Добре. Да им пожелаем всичко Обичаме ви. Дамян, най-добрия. Айде.